Здравейте на всички и добре дошли в този туториал. Днес ще ви покажа как да си пуснете онлайн мод на вашия сървър или да го спрете. Преди да започнем с туториала, какво всъщност е онлайн мода с две думи. Когато онлайн мода е пуснат, може да влизат само премиум играчи във вашия сървър, демек хора с премиум акаунти. Когато самия мод е изключен, може да влизат хора с кракната игра, T-Launcher или някакъв друг вид клиент. Как всъщност става спирането или пускането на дадения онлайн мод? Отиваме в менюто Settings и цъкаме ето това бутонче. Когато го включа, в момента онлайн мода е включен и единственото, което трябва да направим е да рестартираме сървъра. Сега вече в този сървър ще може да влизат само хора с премиум акаунти. Ако искам да влизат хора с кракната игра, просто го изключвам. Надявам се този туториал да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси, може да отворите тикет в нашата клиент зона в нашия сайт или в Discord сървъра ни.